Продължаваме по маршрута нагоре към театъра и след това паметника братската могила в страни от общината, който е. Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! Шистовия газ! Не на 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 шистовия газ! Добре, чакай, ще ти, защото аз съм се срещал. Иванов ден, но освен това е и друг празник. Днес е празник за Шумен, защото вече има реакция срещу тази голяма опасност. Това е първият протест, често е проведен в града. Беше наистина време да се чуе гласа на Шумен. След многото протести, проведени в други градове и няколкото национални, присъединяваме се към искането за забрана, добива и проучването на шистов газ. Нека бъдем кафето за Шумен, нека да го събудим. Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! Не на шистовия
шистовия газ! Не на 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 шистовия газ! Сега ще ви прочета декларацията, която ще бъде отправена до президента на републиката, до министър-председателя, до председателя на Народното събрание, до областния управител на област Шумен, до кмета на община Шумен и до председателя на Общинския съвет. Декларация от участниците в граждански протест шествие срещу проучването и добива на шистов газ в България по метода хидравличен удар, проведен на 7 януари 2012 година в град Шумен. През последните 2 месеца все по-широко се обсъждат сериозните проблеми, свързани с проучването и добива на шистов газ чрез технологията хидравличен удар. Считаме, че има достатъчно доказателства за непоправимите за поколения наред вреди от използването на тази единствена за сега технология. Основание за такова становище са както решението на редица държави за мораториум или законова забрана на хидравличния удар, така и мнението на много български учени, специалисти в хидрологията и добива на полезни изкопаеми. Следните държави забраняват изцяло или частично използването на хидравличния удар. САЩ. САЩ е първата страна, използвала метода хидравличен удар. В резултат на вредите, нанесени на околната среда и здравето на хората, добивът на шистов газ е прекратен в края на 2010 година в 15 щата, сред които са Ню Йорк, Ню Джерси,